Благодаря, господин председател. Аз гласувах категорично против това споразумение. Не съм виждал досега по-очевиден опит да се пресъздаде книгата на Джордж Оруел 1984 година. Как е възможно след 2 години преговори между съвета и парламента крайният резултат да излага нашите граждани на толкова открита заплаха от изтичане на информация, следене и контрол? Ние сега не можем да защитим нашите данни. Здравни данни изтичат както от България, така и от Франция. Хакери пробиха защитата на Пентагона. Колко ефективна всъщност е тяхната защита? А вие искате целият Европейски съюз да съхранява информацията в електронен вариант. Аз мога да ви кажа защо. Това ви позволява да следите и да спрете тези, които ви критикуват. Явно се вдъхновявате от Китай. Според мен няма да мине много време, преди да се наложат ограничения на пътувания или затваряне на банкови сметки. Истината е, че ние отдавна живеем в света на Оруел и този акт просто го прави официален и открит. Благодаря.